Така, пак сме тук на терена. Днеска почваме с чистенето на сондажа. Трябва всеки ден да се прочиства, за да се разработи както трябва. Сега нямаме възможност всеки ден да го чистиме, но в случая сме тук и ще го направим. Ще импрегнираме после малко. Втора ръка мога да ударим на гредореда. И така. Айде ще се включим, като вържеме помпата. Включваме на APC. Готово. Минус на минус. Плюс на плюс. От миналия път, виждате, водата е до тук. Сега ще пуснем да видим за колко време ще напълни и дали ще го напълни догоре. Добре, сега си кача, че чакат да приключа тук, за да изкарам колата, че им ще им пречи. След малко ще кача да ги видя докъде си стигнал помпата. Да видим каква вода ще тръгне. Почва мръсна веднага да източва. Това е най-вероятно от дъното. Защото в момента пълното път вече е на 2 метра над дъното. Така, почва мръсна, часът е точно 11. И почваме от това ниво. Сега ще видим минали път за 10, за 13 минути източи всичко. Сега ще видим колко време ще отнеме, дали се напълни от цялото. В същото време проверяваме каверите да не прегрее, че минали път малко се понагрях. Почва малко да избистря водата вече. Тоест явно тайката от дъното, където я дърпа, не е чак толкова много. Но в началото, като завърти помпата, е по-мощна и вдига явно от дъното. Още няколко пъти ще се почисти цялото. Еми, свърши. На 4 минути. Нищо не пълни.
напълни стотина литра. Добре, ВИК-то си тука и копаеме за шахтата да ми върт. Ето тук се изкопали. И съответно реално е тук е шахтата, където ще направим връзката. И ми действаме. Днеска това е задачата. Реално изкарахме още едно отделение, което е доста малко. Това са 200 литра. От селото до сега са минали 72 часа. И ми ще чакаме. Той ще видим дали се отпуши като се прочисти или просто му е малък девит. Сега ще ги прегнираме още веднъж. Ще пробваме пистолета на Парксайд. Би трябвало да върши работа. Добре, стигнали са до тук, горе долу 50 метра и още малко остава и връзката е някъде там. Е, това е тръбата за ВИК-то, която ще сложат в канала и директно ме връзва. Сега ще покажа една Т-образна връзка. Пускат нагоре и надолу по улицата, за да може в бъдеще някой, ако иска да се вържи, да има точка. Е, това е връзката. Т-образна. Като реално се слага е тук. Оттам се дърпа последната връзка за свързване и насам ще пуснат и натам. Добре. Да бутам. Айде, малене! Добре, сложихме тръбата. Сега ще я вържат и зариваме. Аз отивам да пробвам да лакирам с един лак, който го взех от Орешака. Доста прехвален. Сигурно си струва, просто че проблемът е, че е малко гъст и трудно мина през пистолета, но се разрежда за вода и мисля, че окей, сега ще видим всъщност. Ще тестваме на градите. Дойдоха точно
двата бидона, едното за чистата вода и за пречиствателната и водомерната шахта е сам извън на човека, че е тука. А, добър ден! Добър ден! Да направим една реклама на... И отзад, виж как съм ги качал. Я чакай да видим. Ей, идеално! 6 метра събира, значи, без проблем. 6 метра и вътре има две цистерни. Ще ги видите после. Добре. Вътре, а пък там трябва да се откапя. Там трябваше през мрежата, да. Нека си. Я да видим сега, какво си докарал. Подаръци. Анбоксинг. Ще правим. Да, ако ще тук ги подпреме на това. На рова. Да. Те не са тежки. Да. Опа. Оп, ще прескочи. Три кубика и половина. Стига, стига! Знам ли? Така. Това е габито. Колко? Около 7 метра. Около 7, значи до 7 метра товари даже и повече. Не, това е 4, иначе вътре. Еги контактите. На Благойчо, на цяла България. На три морета носи товари. Да, на Тасос кара. На Тасос екстра. Много е точен, веднага се отзовава. На баирите на Тасос. И кара на народни цени. Се кара. А, така. Добре. Ще ги оставате и контакт. Народни са. Аз на 4 запитвания направих. Всички ти искаха да ти отрежат главата с сега ти цените. Нали? Нищо общо. Викам малко. Довиждане. А, ти те търсят да екстра. Да. Добре, аз ще ги напиша долу, така че в описанието да си ги имате, който иска транспорт да звънка на Благой. Ще се отзове. Както виждате, до какви точки кара материали, почти недостъпни. Екстра. И днеска това поръча. Е, тая. Пречиствателната. Бидона за, т.е. буферния съд за водата и тръбите. После ще ги връзваме. И шахтата, естествено, водомерната шахта. Сега ще я вържат нея. Няма да видим. Няма да видим водомерната шахта. Няма да видим сега. Оп, вътре. Така. Два крана. А, добре. Еми, айде. Много благодаря. И се чуваме пак. Скоро пак ще идваш. Добре, айде. Лек. Такъв е водомера. Два спирателни. Готово. Добре, вързаха там вече. Зариха. И сега остава тук на... при мене да го сложим и сме готови. После ще вържим и шахтите. Добре, разтоварихме. Малко ни прекъснаха работата. Доставиха тръбите. Тръбите са от... къде бях? От Ташев и Галвин. За ВК-то. Бидона, този, който е буферния съд за чистата вода, е от Рото БГ. Пречиствателната е от Екобокс. Така.
Другия път ще ги връзваме, ще ги слагаме в дупките, ще ги нивелираме. А сега продължаваме да пръскаме слак. Приключихме за днеска, не защото се извършихме работата. Парк сайта. Нещо изпуши, буквално. Почна да пуши и си е толкова за днеска. Отиваме да видим ВИК-то какво се свърши и приключваме. Сам да видя, да не има някакъв проблем. Какво е? Добре. Ами готови сме. Какъв проблем ще има? Няма проблеми, бе. Тук всичко е наред.